Не мога да направя по-добро интро за аниме новини. Аниме новини. Добре дошли във втора част на аниме новини. Имаме някои миризици този път, но и някои шокове. Така че да започваме. Най-доброто аниме, което някога е излъчвано по нашите екрани. Soul Leveling стара номер 1 най-харесвано аниме в най-голямата стриминг платформа за аниме – Crunchyroll. Може дори да се каже, че той вече е вдигнал най-високото ниво. Трети сезон на One Punch Man може би е сготвен. Първи сезон на Tabate е сготвен. Анимето на One Piece се завръща на 6 април след 6 месечна почивка. Аниме фенове се надяват качеството да не е по-зле от преди. Всъщност съм само аз. AI генерирани рисунки копират арт стила на студио Ghibli, което направи някои много ядосани, а други се забавляваха на воля. Познайте аз от кои съм. Първият филм на Demon Slayer на последната финална арка ще излезе на 12, 25 или 45 септември. Честно казвам, не съм сигурен кога. Филма на Chainsaw Man за Рези арката ще излезе на 19 септември. О боже. О боже. Което значи, че и Demon Slayer и Chainsaw Man филмите ще излязат през септември месец. И двата са canon. И може дори да ги видим по нашите кина. Аз не мога да ви опиша колко нямам търпение в събота да се червя, крещя и потия от хайп, а в неделя да джавкам в кино. Предния сезон беше пиче, дето се превръща в котка и Явка прави разни неща с него, докато той прави разни неща с неговите приятелки, а този сезон титлът за най-хорния аниме отива при... Тук сега превеждам директно. Моля те, служи ми ги. Така ми не сан. 10 000 години човешка еволюция. За това. Да, ще го гледам. Анимето има чудесен детайл, картина и визия. И заглавието говори повече от 1000 думи. И тези картинки също. Финала на втори сезон на Blue Lock всъщност беше... Китай и Чин Сина влизат в аниме играта с ново аниме, което изглежда феноменално, с много добро качество. Анимето се казва To Be Hero X. Излиза на 6 април и трейлера е много готин. Дори музиката в трейлера ми е на репит в плейлиста. Това се очаква да е най-амбициозното аниме за цялата година, предвид феноменалният анимейшн и старание вложено в него. Има 3 трейлера и 3 изглеждат феноменално красиво. Не мога да ви кажа за какво стана въпрос вътре, защото нямам представа. Едно предполагам ще разберем съвсем скоро. Друго аниме, което може да държите под око е Лизарус. Там става на въпрос за едно братле, което е откраднало формулата за направа на момичета с истински котешки ушички и сега целият свят го преследва. Не ме гледайте така, аз съм само вестоносец. Игралният сериал на One Piece може би е сготвен, понеже главният писател на сериала решава да се оттегли, за да вдига ранг в Marvel Rivals. Тези 19 инча от Venom са станали твърде популярни. Анимето на Lord of the Mysteries излиза това лято и вече има 3 трейлера. Това аниме ще бъде кошмара на Demon Slayer и Jujutsu Kaisen феновете, защото битките тук ще са като машина за студене напитки насред пустиня. Феновете на Sakamoto Days са разочаровани, че в анимето анимацията не е достатъчно добра. Относно феновете на Tabate, едно от бъдещите тежко удрящи анимета се очаква да бъде Гачикута всъщност. Трейлера вече е излязал и е буклук. И също сезон 3 на Fire Force се завръща септември месец. Има разработен AI, който засича пиратски аниме сайтове и ги сваля на момента. Много пиратски сайтове го отнесоха заради това. Знам, това изглежда така, сякаш съм отворил хентай сайт, но не е този път. Най-ниската оценка на филм в IMDb беше филмът на Dragon Ball. Вече не е. Повечето новини бяха супер интересни анимета, които предстоят да излязат. Затова мисля да направя направо отделно видео за моите най-очаквани анимета, които очаквам да излязат около тази година или другата. Така че да, коментирайте отдолу да ми кажете дали искате да видите такова видео. Да, това ще е от това видео. Но и също, разбира се, искам много да благодаря на съдурчетата в Patreon за това, че са част от него. А по-специално на Сад, Кърст, Джон Смит, Гирстрик, Стоянов, MLP31, Елън Джо Енджойер и Странджата. Благодаря ви много, момчета, не ви заслужавам наистина. Линка за Patreon ще е долу в описанието. Яре, другите глупости се казват накрая. И също, ако се интересувате от One Piece анимето и мангата и сте фенове като цяло, може да чекнете One Piece България. Имат Facebook, TikTok и Instagram. И качат доста готини неща, свързани с One Piece. Основно информативни. Така че да, ще се постаря да издокарам другото видео до 7 дена. Така че стискайте ми палци. Това от това видео. Благодаря ви много, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк. Ако искате да виждате още такъв тип контент, сабскрайбче с камбанка. Много ще го оценя. Ще се видим следващия път и не спирайте да лайкате за аниме. Пипис!